Еба, мамо, дева. 700. Брат, видеото преебаваш, бе! Не, човек, това не е за... Това не може да е истина. Не може да е истина! Брат! О май гад. О, това не може да е истина. Това е истината. О, Господи. О, Господи. Господи. Снимай всичко. Всичко. О, Господи, това не може да е истина. Няма начин. Няма начин, брат. Няма начин. Няма начин, човек. Няма начин. Това не е 700 това. Това. Да, съм и като се забудих даже да предпагаш нещо това. И ето ме над. Само да споделиш с нагите и само нататък. Да. От да се предпочитали виж. Да, имах нота цели. Този звук не е най-добрия. Да. Брат, можем да го местим ние. Сега ще чуеш най-добрия звук. Това е най-добрия звук. Чуваш ли го? Чуваш ли го? Повече отколкото трябва. 40 години навършва тази година. Да, ма с модернизацията от и от тази страна също изживявам. Чай, кога е пален това? Не пален. Пален. Беше модерно да ги допишка нещата с това. 2-3-3-3-3. Да, 2-3-3. Едната бъгната врата, тази врата просто винаги е бъгната. Я, виж това. Това е красивото. Да, виж колко. Тази врата винаги се отваря с 10 секунди. И я ли виж това. Я пипни копчето. О, вау. О, вау. Да. Още да стопели не се входило още. Штука. И аз включи я виж колко е. Какви амортисьори има. Най-добрия. Място за краката, ако обичате да снимаме. От 2009 гледайки се. Признай си, на телефона е добро качество. А виж моето вече, аз си го посмених малко и виж колко по-добро е. Майка ти имаш? Майка имаш? О, между другото сложи ли табела? Че е добро. О, вау.
Това не го очаква от центъра. Anyway. Кой пръдна? Фусет! Кой го е бал този Тръмп? Сигурно се е бал с Надежда. Да, нищо кой би искал да отгледа. Вижу как изглежда като там... Да, бе. О, това някой да Да. 9-1-6. Не, 9-2-9. 9-1-6. 9-3-2, брат. Или... Не, 9-2-9. Имам по... 9-3-2. 9-3-2, да. Все пак го знаеш. А на камерата се виждат, че е 9-3. Аз някакъв гледам на живо. Камерата, брат. Аз гледам на живо да търся. Айде, най-добрия Батман. Видях фаула. Да. Това е същия Батман, който казваше 9-1-6 през лятото, бе, брат. Оня път, като отидохме до Hyundai България, помниш ли? Да. Същия Батман, дет караше 9-1-6, който отидохме тогава. Тъй Този е като бяха печага. бългодисали 9-1-6. Този е печага. Да. Те хубаво ги проявилисаха, обаче пак се замърсиха. 9-2 още не е бългодисали. А. Да почваме ли? Имаш ли? Оки-доки. Ще снимам и карусът за тебе, Калуян, дой добър приятелю. Всичко ще бъде към... Еми да, она там... Той паса и Меркелен... Той се тръгне. Няма да спре. Същата врата, от която минахме, между другото. Върнахме се. Върнахме се в това легендарно място.
аз нямам. Това било от комплекс. Трябва да направим видео за това.